Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели, изпратени на нашата електронна поща. Денис Давидков се интересува от кариерата на Жак Вилньов като пилот в Формула 1 и причината защо тя се разви така необичайно, от върха към дъното, а не обратното, както при по-голямата част от останалите големи пилоти в формулата. Причината кариерата на Жак Вилньов да не се развие по обичайния начин, нека така да го кажем, е свързана най-вече с неговата много тясна и топла връзка с менеджера му Грег Полък. Защото двамата решиха след достигането на световната титла през 1997 година, решиха да изградят, да участват в един проект, изграден около Вилньов като пилот с парите на British American Tobacco, и този проект да достигне вече като цял състезателен отбор отново върха. Но се оказа, че при построяването на една кариера и участието в един вече изграден тим, какъвто беше Уилямс, условията, начина на работа, на постигане на успех изискват един тип качества, един тип работа, докато изграждането на отбор е нещо съвсем различно. И в крайна сметка, тъй като двамата бяха решили заедно да участват в този проект, да постигнат успех заедно с Адриан Рейнард, помните, в началото с така един екип от доста добри специалисти, който екип обаче така и не се сработи. Грег Полък беше чудесен медиатор, беше чудесен менеджер на самия Вилньов, но очевидно не беше достатъчно добър в това да изгради отбора. Те имаха и пари, имаха ресурси, имаха средства, но нещата просто не се получиха. А Жак бе решил, че постигайки световната титла с Уилямс, за него не е необходимо да доказва отново колко добър пилот е. Той дойде в Формула 1, помните, спечелил в Съединените щати, спечелил 500 мили на Индианаполис. Практически с една отлична кариера. Вече достигнал всички успехи, за които мечтае всеки един пилот. Нали? Нико Росбърг стигна до световната титла в Формула 1 и се отказа, защото това е върха. Докато при Вилньов имаше едно такова желание да се направи един успех подобен този, който примерно е постигнал Джек Брабъм 66-та година със собствен екип и така нататък. Нещо подобно се опитваше да направи Жак, който е много интелигентен, много остър език има. Аз съм сигурен, че мнозина ще кажат, че парите са били основната причина за това той да предпочете да развие кариерата си към бар. Но това също не е съвсем вярно, защото в крайна сметка той вече имаше достатъчно добро състояние, имаше абсолютно сигурен живот в следващите десетилетия за себе си, за бъдещето си семейство и така нататък. Така че парите бяха естествено важен фактор, те винаги са важен фактор, но не определящия фактор, не основния фактор, тъй като ние имахме тогава в тези години, когато те създаваха бар много тесни връзки с отбора, с Полък, имахме възможност да бъдем техни гости на няколко състезания. Аз имам много така хубави спомени от отбора и от начина, по който те се опитваха да го развият, да си представят нещата, но и двигателите им не бяха добри, мека хрон. След това отидоха с Honda, пак едни такива трудни, сложни години. Honda после изкупиха цели отбори и така нататък. Кариерата на Вилньов просто отиде в една съвсем неочаквана посока, защото таланта му бе безспорен, бързината му бе безспорна, интелигентността му е страхотна. Между другото, Шумахер, един от пилотите, от които наистина изпитваше респект. Да, той винаги говори за Хакинен, но пилот, от който той изпитваше респект, и то не е така, как да кажа, не е така позитивен, както беше случая с Хакинен, бе именно Вилньов. Така че Вилньов имаше много качества, но изборите, които направи, го доведоха до това кариерата му да завърши доста неприятно. В крайна сметка, помните по какъв начин се раздели с BMW, и преди това в Заубер нещата не се получиха. Няколко пъти наистина съм имал възможност да говоря с него. Той си даваше сметка за абсолютно всички неща, които се случват, но в крайна сметка изборите, които правеше, бяха тези.
В крайна сметка се раздели и с Полък. Полък тръгна в съвсем друга посока, но кариерата му в Формула 1 не се разви наистина така, както обичайно се случва. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.